Здравейте! Са, правя си нов свят. Чайте да подпра телефона с нещо. И да, здравейте. Оправих го. Са, опа. Създавам света и айде. Надявам се да ви хареса. Наслаждавайте се. Така, ако някой знае... Оп, готово. О, супер! Добре. Още включих бонус чиста, да. Какво има вътре? Да. Добре. Леле, надявам се да се вижда. И така. О, супер. Хляб. Леле, много се радвам. Опа. Но както казват, първо да си намерим убежище. И мисля, че намерих идеалното място. Да, ето. Тази стена тук е страхотна. Ако се чудите защо е така, ми играя на лаптопа. Извинете, ако има някакви проблеми. Но все пак ще постарая моите епизоди да са някакви по-дълги. Около 3-40 минути. В смисъл не да са някакви супер дълги, по час-два. Някакви нормални, като 30 минути, аде ще го речеме. Нали, телефона е пред мене. И кажете в коментарите колко да са дълги епизодите. Все пак малък съм. Защото спорта училище и имам много ангажименти. Са навътре. Може би ви е досадно да копая. Затова предполагам ще дам на пауза докато го изкопая. Здравейте, пак съм тук. Мисля да изкопая още един ред. Целта ни ще да на мен целта ми ще... Не знам какво ще ми е целта. Може би да си направя 2 или 3 замъка. Но сега отивам за дърво. Тук случайно мернах. Меч. Ето.
Надявам се да ви харесат епизодите. Но тук гледам има много дърва. Така че мисля, че трябваше да си изключа бонус честа. Но ми е чудно на близко някъде да не би да има блато. Честно казано, аз сега съм начинаеш. Мисля, че ви казах, за първи път игра Майнкрафт. Леле, съжалявам, но се замислих сега какво ли ще правя, когато направя замъците. Ако се чудите, що съм направил още няколко уж поредици. Сори, ама се оказа, че те са грешка. Та, честно казано, лега ти прасето. Няма да ни е целта да убиваме Ендър Драгъна. Аз дори не знам как се прави портала. Знам само на едно нещо как се прави портала. Но едва не ви интересува. Мисля, че се става. Но май, о, леле, сега си спомних, май там някъде видях някакви джунгла. Ама май се стъмва. Добре, отивам си в скромния дом. Бързо спринтче, докато не се е стърнило. О, да, ами в коментарите ми пишете линкове за такива. Как не се викаше? И май нямаше. Да. Жълтафи танки се умитам. Я не знам, че може да се мина така. Какво да правя?